Ето хора, нещо видео ще ви покажа как стигнах до ето тези всичките купи. Сега. Първоначално и как реших, и между другото как реших да запиша на карате и съответно да тренирам. Значи всичко почна от това, че един ден се бях въодушевил от един филм, който се казва Юрий и Бойка. Може би го знаете или не. Да. И да, той прави много удари, яки удари, салта и всякакви такива. И аз се въодушевих от това. И исках съответно и аз да правя такива, салта и разни такива. Но бях с такава ръка, с навехната ръка. И отидох на каратето, там където може би щях да тренирам. И сега тренирам, защото намерихме това място, защото мама, когато е работила в Йетел, е имало един човек, който е тренирал карате. И тя го е питала къде е това каратето. И той е казал. И съответно, аз много исках да тренирам карате и отидох. Започнах, беше ми много трудно. В началото гледахме, бяхме на едни трупчета, да се представям, че аз съм тук. Тук и имах някакви други хора. И седяхме и гледахме как се правят нещата. После първата ми тренировка беше да се науча на тачиката, което е стойки. Стойки. Така. После първата ми година, тогава почнах да мога да схващам какво точно трябва да правя, защото до тогава направо нямах никаква идея къде се намирам. Тогава бях на 6-7 някъде там. Не, на 5 не знам. Май на 5-6 някъде там. На 6 съм бил. И на първата година вече бях почнал да схващам, можех да правя житници и се включих на първото ми състезание. Първото ми състезание загубих, естествено, защото това ми е първо състезание и не бях тренирал, не бях подготвен толкова, защото все пак това ми беше първа година. И обаче на второто ми състезание ги таковах. Спечелих, имах 5 срещи и 5 победих и ме наградиха. Ме наградиха за най-такъв участник, за най-техничен състезател. И и накрая, след като победих, аз бях много радостен, защото много ми харесваше да печеля. Но на следващото състезание пак отпаднах. Тогава бях много ядосан, защото бях отпаднал. Исках да защита титлата за второ състезание. И изобщо не ми хареса това, че загубих на второто ми състезание. Не на третото, на третото ми състезание. И това беше много гадна загуба за мен. И на следващото състезание не можах да ида, защото бях болен, което всъщност беше Балканското първенство, което участват всякакви хора от Европа. И вече на четвъртото, което беше много скоро, преди тези дни нещо подобно, спечелих, имах 3 срещи. Взех си и 3-те, макар че третата среща много трудно я спечелих, защото
ми беше много трудна и не бях много подготвен. И сега чакаме за следващото състезание. Като цяло да си каратист е трудно, но вече мисля, че мога част от нещата, които Бойко е правил. Само че без салтата, само някой удари мога. Така че и това беше част 1, как ви разказвам истории. И да, в случая историята беше трудно ли е да си каратист. Затова очаквайте част 2. Част 2 ще е за каквото вие искате. Ще ви разказвам. И ако пък няма коментари, може да измисля какво. И айде, чао!